Какво искам повече, като гледам отечеството си, че ми е свободно? Такова нали ми е предначертанието за него? Не да видя себе си на голям чин, но да умра, братко. Това трябва на всеки работник български да даваме. Такова предначертание. И тогава работата ни ще свети и българско ще гърми най-бляскаво, като едничка държава в цяла Европа. Колцина имат силата да изрекат подобни думи. И колцина имат мъжеството да ги превърнат в смисъл на своя живот. Това може да бъдат само хора на духа и на идеалите. Зато и самите те се превръщат в дух и идеал на своята нация. Зимната сутрин на 6 февруари, стар стил 19 февруари 1873, източните покрайнини на София. Българската нация изгубва една от великите си личности. След едномесечен процес, извънреден османски съд осъжда на смърт чрез обесване идеологът на българското национално освобождение иеродякон Игнатий Левски. Апостолът на свободата е заловен от турски стражари в нощта на 26 срещу 27 декември 1872 година край ловешкото село Къкрина. Историята все още не се е произнесла категорично дали този злощастен инцидент е плод на предателство или е чиста случайност. 10 дни по-късно Левски е изправен пред извънредния османски съд, който вече заседава в София. След обирът на турска пощенска кола в Арабако-нашкия проход през есента на 1872, организиран своеволно от члена на БРЦК Димитър Общи, османските власти са шокирани от разкритията, че из цяло българско е създадена мрежа от революционни комитети. Тяхната цел е да подготвят българите за въстание срещу падишаха и постигане на националното им освобождение. След залавянето на Левски става ясно, че в ръцете на съда попада баш комитата. На процесът Левски се държи с достоинство, хладнокръвно. Не издава никого от революционната организация. Защото съзнава, че това ще обрече на провал и без друго разплатената мрежа от революционни комитети. Занятието ми е да облегчавам положението на българите и обикалях, за да им давам упование. Не се срещах с никого. Никого не познавам. В София Васил Левски е бил изложен на дълги и подробни изпити. Принуждавали го да изкаже и издаде всичките си други съучастници. Но той е непоколебим герой, верен на клетвата си, никого не издал и всичката вина възлагал на себе си. Ако Васил Левски беше обикновен човек и прост предател, то той можеше лесно да хвърли въжето на шиите на 2000 хора. Процесът срещу апостола на свободата е кратък, но тежък. 9 дни след започване на разпитите, Османския съд, който заседава в София, изпраща протоколите в Цариград. На 22 януари ферманът с присъдата е подписан от султана, но Левски е екзекутиран едва на 6 февруари, стар стил 19 февруари 1873. Аз отидох при Левски и като го изповядах, започнах да чета отпуснатата за случая молитва и когато споменах името раба Божия Василий, Левски ме прекъсна и каза: споменавай ме в молитвите си, отче попе, с името иеродякон Игнатий. И след малко добави: моли се, отче, не за мене, а за отечеството България. След като свърших обеда, Левски беше издигнат върху едно буре и окачен на въжето. Преди да бъде избутано бурето изпод краката му, той извика: Боже, избави България!